Може време хора, е заведенията, защо не отиде до туалета, сега къде да търся да спирам пак? Е, там нагоре, горе имаше. Какво имаше? Храсти. Какво да такова? Аз пикали, че седи след сере. Кай ми се? Ами мен ми се пикаш да спра някъде извън. Добре, хубаво. Е, там извън той има едни чупени постройки. Да. Да го видиш тоя път, кога ще минеш вече през Сърница, Мърница, Мърница, никога няма да видиш. Дошъл сме един път тук, сега топ батак. Така, там Еленград. Та е ясен. Какво е много стоп? Я гледа отгоре, бе. Ти си горе, да, бе. Ти си. Еленград. Или от там от магазина да не вземем нещо. От Еленград ще купим нещо, няма да носим цялото тука. Защото там ще му да не е по-скъпо, тук на средно. Тук е ефтино. Ето тук тя го бъде да се снима, да. Значи сега продължаваме към Велинград. Давай тук ракито от 10 км. Тук между другото Велинград не е далеч. 10 км или 10-15 км. От там до Сърница е хуя. Да, но долу ще прифърлиш Балкан някакъв. Най-вероятно. Чукарчета. Е, сега 222 км тук. Опа, сега 4 още 200 км има. 434, той ми казва, ти не беше 10 км. Там не беше, да, не станат повече пламенечи. Не станат повече, но плащаме, кога е време. Вися. Виши да ми ги още 2 лена. По 30 ли да съберам тогава? Бе, като ще видим по стани, трябва ще съберем още, като не стигна. Какъв е проблем? Бе, вися, ще ви го кажа, тъй да ме разберете правилно. Тръгнах с пълен резервуар от къщи, с пълен да се прибера. Ку? Събираш ли тогава тема? Тъй, че цялата фатка ще се разбере, като се приберем чак като. Ей, ти тук, нали за всички километри долу бъде по-съм, нали? Да, аз не съм ги изтрил уния. Сега от казана как сме тръгнали, 222 км сме минали. Еми, ако миниш 10 км с 6 на 100, 54-55 литра бензин, 110-120 лева. Не, сега толкова събрахме. Като си събереш 4 по 28 ги сметни. А сега ще ви върна на каквото съм ви... Ще няма връщаш, да ви върнете 2 лева, ще ги дам, ще ги закръгнем. За какво ще ми ги даваш? Ще видим, ако не стигнат. Ме сега съм, не, сега съм ви... Сега съм ви таковал сега. Сега така съм ви казал. А пък в последствие... Яско... Такива работи най-ги мразете. Няма тесен път, който получава. Не, не, такова така. Тук си направо като няколко курорт, но това пък папагабиш къде се спрят стрелета на пътя. Те, бъй, избивитка има, да бъй, бъв. Помака миризлив. Това не си на мен за натък. Помака е 100% за бъй, бъв, кърпуча. Те, че? Велинград, ама колко, 19, колко ще бе? 19 км, да. 9, не, Велинград, ама... Толи ли си още? 19. Какво е 19? Ракито, 7. Един бери, тук сега си Ракито и Велинград. Велинград учуваме на центъра, правим една обиколка, намираме едно магазин, че взимаме нещо криволяво, защото на този извир там надолу вече не знам тези чукари по ще един по жепи. Ще ти малко това чалост. Ще го дигаш, то ще шукна. Ааа, 4 часа. Еми, има ли значение? Има ли? Шофьора, да го лапа. Ще я дивите малко. Ще скоростта. Могат вече 90 км в час. Свали, много така трафич има. Тук лято да починеш е по-добре от морето, да знаеш. Балкана винаги е по-добре от морето. Винаги. Е там в унията ходят, минахме? Не, винаги смисъл такъв въпрос е какво е натовареността и как... Майко, аз ми ли опитно Сърница, братя? То ще има яко ракети, че. Ракети не знам, ама. Майко. Там даже няма да се знам. Как няма да се знам? То религията ни чума по-другано. Тук е ракито от тебе, това не може човек, като учи, но не бяха пъти ракито. Значи смятай това мене, на грубо 25 лева 200 км. 4 пъти по 25 лева 100. Защото сега да заредих за 21, а за 170 км. Защото аз слагам и уния, дето ги изтрих, защото и те влизат в това. 1000 км са 125 лева. Те ли излизат? Не, 1000... Смятай ги, 25 лева 200 км. 4 по 25... 4 по 25, 100.
Е... Ние събрахме още отгоре до 100, над 100. 125 лева. 120, 120. 125 лева трябва мишки лека метра. 28, 4 по 28 колко да? 56, 116. 112. 120 лева трябва да минете 10 км. Трябва да, аз така смятам. Като ние доплащаме там още. Ами ще видим. Да видиш пъти, чукари, помаци. По друг ще видиш. Гора. От тук по Балкан, не знам дали има. Родопи за малко. Няма, не че. Родопити. Родопския край. Значи от Велинград прехвърляме долу, татка Саринца, дали? Навигация пусна ли рама на Кодово? Да. Много обхват плохи. Обхвата умря. Майка ви се обажда и сега аз тръгнах да я набирам. Не ми дигна. Тя майка се става. Студено ли ви е, че го издухам? Може да растинат. Не, много гамо се завърти течението да. Не дигна ли Ники студено? Духа ли? Нима, не, изтварям сега студено. Ма не догоре го дига, е. Не, е, догоре не е. Нечо е без ли са? За пари? Ще ще бъде лето. Ще си купя семки да си люпя. А се е пустил? Съткам си. Майко. Колегата с колелото го минава и се плащи. А не се плащам като това, да се плащам. Да, да, намерим адреса на една къща, като тя имаш. И бия, това пък това мелник ще го намериш пишател. Да бе, тук на лесно място било на центъра. Значи ние в мелник сме 4-5 със. Да, да, от... Добре, то кога ми там, какво трябва да видим днеска Роженски? Ами на отиване трябва да се отмисля, постараем да се отмисля през Роженския манастир. Да, ти казва на какъв час? А, час, как да ми кажа? Аз, нито аз мога да я кажа, нито тя може да ми каже час. Тя може да ми каже час, когато започва да настанят. А час да ми гледаш и да... Съща работа, 4 са вече. Добро ще там. Тикаме, продължава ли гледаш? Продължавам. Що му си ги фен? Аз не знам какви гледаш тия протоколни мачове. Заебава си шопинга и там разходката, да гледаш толкова протоколен мач. Да, истински фен. Разбирам да е късен мач, за да се пробва до кома да се пробва. 8 за един мач, аз това е чул на реалния адрес. Той беше от 10 без 15. 11 без 15. Еми, добре, съм видял и... Едната двойка. Едната двойка. Двойчиците. Шипа. Шутнах. Аз не знам, боли те пристанци на сигарите. Те са такива, по-шупа. Да, да, те са побъркани, те урят във врата на мача. Оле на... Белко, Златан, и те са стрещели. Значи аз погледам сигарите. Срайкото. Айде, Срайко. Той е от фен, не той. Той ли? Као, че той е фен, да. Да, семка че е. Той залага против Левски и Парижска рък. Що и аз залагам, когато съм фигурен... Пуска си, че се гледате на гледа мача. Когато съм фигурен, че Интер ще падне, как няма да заложа против Интер? Коня спука под колата. Да, тук само коня има, гледки покрив са изпънали. Ракета. Това помаци да има. Ей, ми наред от среща. Опа! Помашко. Помашко. Добре дошли в Помашкия регион. Кети, да,
стрелям.